едновластваше и едновластваше и едновластваше и едновластваше и едновластваше. Здравейте! Казвам се Михаил Балтов, доктор по икономика, управленски консултант и бивш баскетболист. Искам да разкажа за опита си с мои приятели, собственици на малка производствена фирма за битови мебели. Те разработиха бизнес идеята си и започнаха нейната реализация. В момента искам да ви представя един от тях, Велизар. С моя партньор решихме, че ще успеем, защото познаваме производството. И двамата сме амбициозни и упорити, но добре се разбираме. Те се сблъскаха с много проблеми, които започнаха да разрешават благодарение на един малък банков кредит. Шанс за тях бе и подкрепата, която получиха от голяма мебелна верига, която още в самото начало ги подсигури с конкретни поръчки. Оборудвахме се, назначихме 3 работници, подготвихме си производствената и счетоводната документация и започнахме. Повече от половин година работата вървеше много добре. Мебелите се търсеха, поръчките нарастваха. Финансовите им отчети бяха оптимистични, докато се появи проблема, който ние наричаме крива на мъртва долина. Разкажи как се случи това. По това време мебелната верига търсеше точно това, което ние смятахме да предложим на пазара. На базата на първата им поръчка получихме банков овърдрафт, който ни обезпечи с оборотен капитал. От тогава работа непрекъснато нарастваше и едновластваше и едновластваше и едновластваше и едновластваше и едновластваше печалба, активите се увеличаваха и ние се чувствахме спокойни, докато един ден получихме съобщение от банката, че отпуснатият овърдрафт е надхвърлен и тя иска незабавното му погасяване. Появи се нещо, с което все още не бяхме се сблъсквали. Бизнесът ни бе на печалба, поръчките се увеличаваха, а се оказа, че нямаме пари, за да изплатим заплатите и социалните осигуровки на 3 си работници. И още по-лошо да върнем парите на банката. За нови работници и допълнително оборудване, както и за лични доходи, изобщо не смеехме да помислим, макар че увеличените поръчки предполагаха точно това. С моя партньор и семействата се събрахме, за да решим какво да правим. Добре, че точно тогава се появи Мишо и нещата се успокоиха. Знаех как да им помогна. Ситуацията, в която бяха впаднали, се случва често не само с новосъздадени, но и с много стабилни фирми. В финансовите среди я наричаме крива на мъртвата долина. Много предприемачи попадат в тази клопка, да не могат да се справят с бързото нарастване на продажбите си. Появява се остър дефицит от ликвидни средства, покриващи поръчките, които бързо растат и всяка нова този дефицит се задълбочава. При фирмата на Велизар картинката беше класическа. Нашият график на поръчките беше направо впечатляващ. Първата ни поръчка бе направена на 1 март с дата на доставката 12 март. Плащането на фактурата обаче бе договорено да се извърши 30 дни по-късно, в средата на април. Бяхме доволни, че на 9 март пристигна втори клиент, който искаше да му изпълним поръчката на 23 март, но неговото плащане щеше да стане в края на април. Скоро след това дойде и третата поръчка. Теглихме пари по овърдрафта и след това пристигна съобщението от банката. На пръв поглед фирмите с подобен график се чувстват осигурени. Но проблемът е в това, че работата е свършена, фактурите са издадени, а плащанията пристигат много по-късно. Да, и това се нарича мъртва долина. Мъртва долина е ситуация, в която ефективността на фирмата расте. И в същото време дефицитът от оборотни средства се задълбочава. Ако не се излезе от долината, може да се стигне до банкрут. Виж как става при вас. Има 3 поръчки, които са се натрупали още преди да е получено плащането от първата. Всяка следва поръчка увеличава недостига от пари за оборотни средства и фирмата ви изпада в невъзможност да си погаси задълженията към работници и доставчици. Най-лошото е, че излиза на червено по овърдрафта си в банка. Така сте изгубили доверието й и тя е изискала незабавно погасяването му. Това е. Радвам се, че се видяхме. Благодаря за помощта.